Няма следа от 12-годишният Александър, който изчезна край Перник. Хеликоптер и водолази се включиха в издирването. Има сигнали от цяла България. Има сигнали от хора, които мислят, че притежават определени способности. Тези сигнали също се проверяват. Няма значение кой подава сигнал. Пореден ден на протести в казанлушкото село Бузовград, след като пиян шофьор блъсна дете и избяга. Щом ти се напил и си тръгнал да кара, значи си тръгнал да убиваш. Той въобще не е спрял. Той е избягал от местопрестъплението. Арестуваха жена за атентата в Истанбул. На оживена улица в града бяха убити поне 6 души, а над 80 пострадаха. Преценихме, че инструкцията за атаката е дошла от Кобани. Смятаме също така, че атентаторът е минал през Африн в северозападната част на Сирия. Убиха жена по особено жесток начин в шуменско село. Тя живеела с извършителя. На ръце са множество счупвания, включително и на врата. Има и действие по рязане на ухо. Студентите с диплома по информатика и компютърни науки взимат най-високи заплати. Кои са другите най-добре платени специалности у нас? Започват новините в 20. Здравейте в понеделник. Аз съм Десислава Пейчева. Започваме с новина от последния час. Кметът на Якоруда е открит мъртъв в автомобила си. По информация на Нова, той е намерен с огнестрелна рана в главата. Антон Чавдаров следи случая. Тони, здравей, какво успя да разбереш до момента? Здравейте, аз се намирам в Якоруда. На пътя водещ за хижа Трещеник, за местността Трещеник. Някъде там е открито тялото на Нуредин Кафелов, досегашния кмет на Якоруда. Това, което знаем, е, че сигнал е подаден малко след 16 часа за мъж с огнестрелна рана в главата, в автомобил. Веднага е започнал оглед на мястото на инцидента, като е установен на този огнестрелен изстрел в главата на Кафелов. Все още обаче официално не може да се потвърди дали става дума за убийство или самоубийство. Стана ясно, че от районната прокуратура след първоначалния оглед са решили да образуват досъдебно производство за склоняване към самоубийство, така че вероятно в следващите часове ще има развитие по тази тема, но нека чуем какво каза Сийка Милева. С първото действие по разследването оглед на место происшествие ще започне досъдебно производство за склоняване към самоубийство. Разследването ще е под надзора на районна прокуратура Благоевград, като към мястото на инцидента в момента пътува заместник районния прокурор. Ще бъдат разследвани абсолютно всички версии. Това, което успяхме е да разберем, че Нуредин Кафелов е имал разрешително за два вида оръжие, късоцевно и дългоцевно. От над 20 години той е кмет тук в Якоруда. Информация на Антон Чавдаров. Благодарим ти. Продължаваме да следим случая. Четвърти ден продължава търсенето на изчезналото дете в Перник. Водолази се включиха в спасителната акция в опит да намерят следа от 12-годишния Александър. Армия от доброволци участва в издирването на детето. Дронове с термокамери следят работата на терен, както и планински спасители с кучета и хеликоптер. Ивомира Пехливанова следи издирвателната операция. Все още няма и следа от 12-годишният Александър. След два дни търсене и в най-трудно достъпните райони, при вечер планинските спасители излязоха от гората обезверени, че момчето се намира някъде над профилакториума, където изчезна. И все пак търсенето продължава и през нощта отново с термокамери. А в града търсенето продължават стотици доброволци, които вече разшириха много периметъра и извън Перник. Вече се търси и в няколко столични квартала, както и в няколко села в близост до София, като например Банкия. Надежда, че момчето ще се намери живо и здраво, не губят и неговите близки. Близките на изчезналото дете имат нова версия за случилото се. Моето мнение е, че някъде може и да е затворен някоя къща. Да е отвлечен, казвате? Ами да, така излиза, да.
или пък някъде да не е влязал в къща, където са стари немощни хора, които нямат телевизия, да речем, не са научили нищо. Той се е приютил там и те го хранят, вероятно спи. От прокуратурата съобщиха, че за сега няма данни Александър да е станал жертва на престъпление. Разпитани са и всички от близкото му обкръжение. Бащата е викан в полицията два пъти. Първият път е разпитан непосредствено след образуване на производството. След това се наложи извършването на нов разпит, по-подробен. Показанията му в качеството на свидетел не са противоречиви. А сигнали, че Александър е видян, вече идват от цяла България. Има сигнали от цяла България. Има сигнали от хора, които мислят, че притежават определени способности. Тези сигнали също се проверяват. Няма значение кой подава сигнал. Всяка информация се проверява и през общинските видеокамери, разказват властите. Това е камерата на площадката срещу блок 2 в квартал Мошино, където вчера изтече записа, че евентуално според бащата може това да е Александър. Ние сме направили преглед на тази камера и в последствие се оказа, че това не е Александър. С приоритет се следят записите в района на дома на детето и любимите му детски площадки. А на терен акцията по издирването продължава четвърто денонощие. Това намиране колко време се отнеме до къде тръгвате? Господ знае. Да, той, може да се стигне. Той терен е много стръмен. От планинската спасителна служба днес обиколиха единственият необходен периметър, където Александър изчезна в областта над профилакториума, а другата част от щаба съсредоточи усилията си около водоемите в района. На слизане планинските спасители бяха категорични, че детето не е в гората. Затвърдихме вече всички райони, на цялата планина са претърсени. Нищо не можаха да хванат кучетата, колегите не можаха да видят. За съжаление, самият терен е много лош, защото е много гъст и то самите и кучета не могат да минат. Камо ли ние на места сме лазили, сме нали, под такива шипки. А в същото време водолази влязоха в няколко езера. С приоритет са тези, които се намират най-близо до мястото, където детето е видяно за последно. Стискаме палци, да. Надявам се всичко да е наред и да сме тук на празно. И да намерим Сашко. Претърсването на езерата продължава и утре. Доброволците оставят вода и храна през местностите, в които преминават с надежда, че Александър може да е някъде там и да ги открие. Ивомира Пехливанова за акцията в Перник. Благодарим ти и още по темата. В случая с изчезналия Александър, за пръв път в България е задействана системата Amber Alert. Какво представлява тя и как помага? Репортаж на Юлия Наева. Създадохме страница на нашия сайт cybercrime.bg, в която много кратко сме описали данни за детето и изпратихме на Facebook линк до този сайт. На телефона изглежда така. Просто интернет потребител, който е отворил Facebook или Instagram, вижда съобщения на екрана си. Условието да се активира системата у нас е детето да бъде обявено за общодържавно издирване. Необходимо е също да има реална опасност за живота или здравето на детето, за да бъде активирана тази функция. А всичко това се прави с единствената цел – екипите да се насочат към следите възможно най-бързо, защото всяка секунда е от значение, разказват експертите. Не да кажеш, вчера го видях някъде, аз го снимах как си играе с котка пред това. Що не го фана, като го видя? И днес коментар дойде от Дондуков 2. Според вице-президента Илияна Йотова, обществото не е подготвено да реагира при подобни случаи. Основен пропуск според Йотова е, че още от самото начало е трябвало да бъдат потърсени експерти. Защото тези деца са различни, те трябва да бъдат познати от специалисти. Те са познавани от специалисти и тази експертна помощ в случая е много важна. Различни са, а пък самото начало сякаш тръгнаха да търсят детето така, както за всеки един изчезнал човек. За новините на Нова, Юлия Наева. И още теми днес. Отново протест в казанлъжкото село Бозовград. В петък пиян и дрогиран шофьор блъсна 14-годишно дете и избяга. Детето продължава да е в кома, хората настояват за спешни мерки. 14-годишният Иван е бил със своите приятели Мартин и Пламен. Двете деца са оказали първа помощ и са се обадени на 112. Според близките още не могат да преодолеят шокът от случилото се. Пламен е отишъл да провери Фанко дали има пулс. Просто не може да го преодолее. Пламен не иска да излезе от стаята си, лежи завит през глава. Как да го преодолее шока? Мислите ли, че едно 14-годишно дете ще го преодолее толкова бързо? Искам детето ми да се върне. А пък то ще... Ние се молим детето да се възстанови. Това е най-важното нещо.
Хората в селото настояват за спешни мерки за регулиране на движението. Тук е един много главен възлов път, където се събират 5 села. Няма нито един легнал полицай. Нямаме нищо на центъра, както виждаш, няма дори и една пешеходна пътека. Ние, родителите и големите хора, сме длъжни да им осигурим безопасност по пътищата. Искат и справедливо наказание за 57-годишния Димитър Косев, блъснал детето. Щом ти се напил и си тръгнал да кара, значи си тръгнал да убиваш. Той въобще не е спрял. Той е избягал от местопрестъплението. Прокуратурата назначи проверка във връзка с исканията на хората. И ще излезе със своите предписания, задължителни, към съответните компетентни органи за подобряване организацията на движението в това село. 57-годишният мъж, предизвикал инцидента, е задържан. Предстои да му бъде повдигнато обвинение, като може да получи до 6 години лишаване от свобода. Водещата световна тема Турция се съвзема след атентата в сърцето на Истанбул, при който загинаха 6 души, ранените са над 80. Властите съобщиха за десетки задържани, сред тях и предполагаемия извършител. Специалните ни пратеници Михайла Карабельова и Сафуан Алкюрди с разказ от първо лице. Добър вечер. Часове след взрива в сърцето на Турция, Истанбул скърби за жертвите. Още от сутринта, тук на мястото на нападението, където живота си загубих 6 души, а над 80 бяха ранени, не спират да се стичат хора, които да поднасят цветя в памет на загиналите. Към момента все още тук се възстановяват и материалните щети, нанесени по фасадите на околните сгради. Факт са вече и първите арести. Властите в Турция съобщиха за над 20 задържани, които са заподозрени в съпричастност към взрива. Арестувана е и жената, за която се смята, че оставила взривното устройство. Според турските власти, тя е от Сирия, а плановете са били да бъде изведена от страната през Гърция. Официалната позиция на Анкара е, че зад нападението стои сирийският клон на ПКК. Те от своя страна отрекоха обвиненията. Ето и още. Часове след като взрив разтърси сърцето на Турция, стотици хора се стекоха на мястото, на което 6 души загубиха живота си. За да преклонят глави и да положат цвете в памет на убитите. Сред тях и 6-годишно дете. Това е много тъжно. Аз съм баща. Ако това ми се случи, на мен ще се самоубия. Много лошо. Това, което чувам от хората тук, е, че това има връзка с изборите. Във фаталните минути в близост до взрива е и Фавзия Акман. По улицата не разбрах някой да тича напред-назад, да има някакъв хаос. Чух само сирените на линейките. Излизайки на булеварда, видях, че полицаите контролират движението. И всъщност булеварда, който води към мястото на взрива, беше напълно освободен за линейки. Турските власти обявиха, че са задържали предполагаемия извършител, за когото се смята, че остави взривното устройство в популярния истанбулски квартал Таксим. Според последните разследвания, смятаме, че става дума за терористичен акт. Турската полиция публикува кадри от ареста на заподозряната за нападението жена. Властите в Анкара съобщиха, че са арестувани над 20 заподозрени за съпричастност, а официалната позиция на Анкара е, че зад нападението стои сирийският клон на кюрдската ПКК. Преценихме, че инструкцията за атаката е дошла от Кобани. Смятаме също така, че атентаторът е минал през Сафрин в северозападната част на Сирия. Кюрдската въоръжена групировка ПКК отрече участие в атентата в Истанбул, като заяви, че не извършва нападения срещу цивилни. А според местните, мястото на атаката не е случайно. Екскурзоводът Рейхан разказва, че на тази улица всекидневно минават хиляди хора от целия свят. През ден някъде около 1,5-2 милиона граждани, туристи се движат. Естествено, това е лицето на Истанбул. Тук те има някакви връзки от чужбина, ние тъй мислим, защото Турция, когато започва да се развива, ние работим в сферата туризъм и нещо става. По последни данни, при взрива няма пострадали български граждани, потвърди генералния консул на България в Истанбул. Почерка и мястото, което е извършено на централно оживена търговска улица, точно в неделя следобед, все пак, нали, показва точно
подобен почерк, подобни послания, каквито, нали, както се спряга от официалните турски лица, има кюрдската работническа партия ПКК. ПКК води въоръжена борба срещу турското правителство от средата на 80-те години на миналия век и многократно е била обвинявана от властите в Анкара за кървави нападения на турска територия. Турция отказа да приеме съболезнованията на САЩ, изпратени по повод на нападението в Истанбул. А поводът за това е, че Турция обвинява Съединените американски щати за подкрепата им за кюрдската милиция в Сирия, която според Анкара е сирийско разклонение на кюрдската работническа партия. Как ще се възстановява Истанбул след атентата, продължаваме да следим и да ви информираме в следващите ни емисии новини. Информация на специалния ни пратеник в Истанбул, Михайла Карабелева. Благодарим ти. Обратно у нас сигнал за жена, изгонена от частна болница в София, часове преди да роди. С Нова телевизия се свързаха близките на 23-годишната Силвана Спасова от Монтана. Въпреки че била приета за раждане с отрицателен тест за COVID, 3 дни по-късно вдигнала температура и се оказало, че е заразена. Наложило се да бъде транспортирана до друга болница. От медицинския комплекс доктор Щерев изпратиха официално становище, в което твърдят, че са спазили всички указания на здравните власти. Цялата бременност на 23-годишната Силвана проследява акушер-гинекологът доктор Валерий Манчев, който работи в частна клиника. Преди няколко дни е приета за раждане с отрицателен тест за COVID-19. Снощи е вдигнала температура и е установено, че тестът е положителен. Дъщерята ми каза, че е прекарала COVID миналата седмица, родилката до нея. И се съмнява, че от нея може би. Часове след това се озовава на улицата пред лечебното заведение с препоръка да се насочи към майчин дом, където има COVID отделение. Ние всички знаехме, че ще ражда. Тя звъни и казва, елате и ме приберете. Веднага към болницата тръгват съпруга на Силвана и неговите родители. Те като са отишли, тя е била отвън. Отвън по къси панталони и чехли, както е била. Дори линейка не осигуриха да я прехвърлят. Но все пак не е човешко това отношение. Тя е с контракции на 7 минути да изхвърлят отвън. Докато чака информация за дъщеря си, Милена продължава да прави опити и да се свърже с лекуващия лекар. Вместо да се радваме, това е. Чувствам отвращение, но се надявам всичко да приключи. Нашите опити да разговаряме с лекаря също не дадоха резултат. Получихме обаче официално становище. В него от болницата твърдят, че са действали според указанията на здравните власти. Препоръката е родилки да се насочват в лечебни заведения с обособени COVID отделения, когато раждането не е спешно, се казва още в писмото. Вече бебето е много преносено и са мътни водите и трябва да се среже, за да се спаси бебето. За секции очакваме. Часове по-късно бебето вече е на бял свят. Изражда го директорът на майчин дом. Първите 24 часа обаче ще трябва да прекара в ковиоз, за да може да се пребори с COVID инфекцията. 70-годишна жена е убита от мъжа, с когото е живеела в шуменското село Черноглавци. След като е умъртвил, той е изчезнал и по-късно е открит в София. 56-годишният извършител е задържан. Той е направил пълни самопризнания. Двойката живеела заедно от около 3 години. Мъжът е работил в строителството, а това не му е първото провинение. Преди 20 години е излежал присъда за опит за убийство. След извършените първоначални следствени действия се установява, че смъртта не е естествена. Ами е насилствена, че е следствие на много тежък физически побой. На лице са множество счупвания, включително и на врата. Има и действие по рязане на око. Като главен заподозрян се оформя жена с мъжът, с когото тя е живела на семейни начала. Силите, които посочва, са чисто битов характер, емоционален също характер. Да. И алкохол. Изключително сериозно количество. Софийският градски съд задържа под стража 62-годишния Константин Дамов за умишленото убийство на своя съсед в София. Престъплението беше извършено в края на миналата седмица. Според съда има реална опасност обвиняемия да извърши друго престъпление, поради което определи най-тежката мярка за неотклонение. Причина за инцидента, който се случи близо до столичния женски пазар, е междусъседски спор за поставена междинна врата в жилищна кооперация. Дамов е стрелял с незаконно притежавано оръжие. Мярката не е окончателна и подлежи на обжалване.
Делото срещу служителя на гранична полиция, обвинен в получаване на подкуп, е отложено за вторник. Причината на мъжа му е прилошало и е откаран в МВР болница. Влошено здравословно състояние попреча на Янко Серафимов лично да присъства на съдебното заседание. Има 5 стенда, от които единият е откъснат и в момента ембулира в белия дроб. По време на задържането му полицията употребила прекомерна сила, твърди още защитата. Има нанесени много удари по кръка, разкъсани бяха дрехите му и в момента кръка му е, може би, тройно надуто, отколкото е нормалното. Да бъдат описани съответните парични знаци, по номера, да бъдат белязани, да се проследи мястото, където ще бъдат предадени, беше изпълнено и се стигна до тази реализация, която ние лично считаме за успех. Според обвинението, Серафимов е поискал да получи под масата около 10% от сумата на обществена поръчка за доставка на нашийници за гранични кучета. Осигурил парите, които да се бележат. Присъствах на снимането на отпечатъци и снимането точно на тези следи. Нямаше такива следи. Не знам прокуратурата какво твърдяла, но такива следи нямаше. Нито по ръцете му, нито по джобовете му, нито където и да било. Се касае за обществена поръчка на пряко договаряне, предвид сравнително по-ниския размер на доставката. По информация на Нова, собственикът на фирмата, спечелила търга, се оплакал на брат си, че Серафимов му иска подкуп от 1000 лева. Ако не даде, бизнесът му щял да пострада. Затова братът подал сигнал в полицията. Извършено претърсване на кабинета на въпросния служител, иззети са множество документи, които са свързани с обществени поръчки. Разследването тепърва ще проверява всички обществени поръчки, проведени под ръководството на Янко Серафимов. Сега политика, връщането на хартиената бюлетина може да блокира преговорите за редовно правителство. Продължаваме промяната поставиха условия пред БСП за втория мандат. Марияна Турманова за хода на преговорите сега. Комисията по електронно управление се събра на извънредно заседание преди гласуването на изборния кодекс на второ четене в Народното събрание. Наложи се обаче стартът на заседанието да бъде даден при липса на кворум заради отсъствието на ГЕРБ, ДПС и част от депутатите на БСП. Трите партии са за връщането на хартиената бюлетина и смесения вод. Остро реагираха от Продължаваме промяната и Демократична България, които отново призоваха БСП да оттеглят предложението си за промяна в изборния кодекс. Продължаваме промяната, дори го поставиха като условие за разговори за правителство с втория мандат. Изключително ключово е да преосмислят позицията си и подобна позиция, в която се позволяват връщането на тези злоупотреби, позволява се през подмяна на вота да се върне статуквото на власт, е позиция, която ние не бихме могли да преодолеем в едни потенциални преговори за обща коалиция с БСП. Разделителните линии с БСП и в предизборната кампания, и в първите парламентарни дни станаха все повече, така че те са все по-труден партньор. Хартиените бюлетини са още един пример, който ни отдалечава от БСП действително. Сега, последните данни от рейтинговата система на висшите училища у нас, доклада откроява няколко тенденции. Намалява броя на зрелостниците, които избират да учат в чужбина. А безработицата сред висшистите спада до рекордно ниско равнище от 2%. Най-ниска е през специалностите медицина, фармация, военно дело и математика. А най-предпочитани от студентите са икономиката, педагогиката и медицината. Заплатите също се увеличават. Средният осигурителен доход на завършилите нараства до 1647 лева през тази година, при 1520 лева през миналата. Най-високи са възнагражденията на висшистите с диплома по информатика и компютърни науки. Следват завършилите математика, комуникационна и компютърна техника, медицина и обществено здраве. Съществуват големи различия в средните нива на доходи, безработица и приложение на придобитото висше образование в зависимост от завършеното професионално направление, както и в зависимост от завършеното конкретно висше училище, дори и в рамките на едно и също професионално направление. Могат да се отбележат поне две положителни тенденции във висшето образование. По-добра реализация на завършилите и увеличен брой на научните публикации. Към новините около войната, украинският президент Володимир Зеленски пристигна в освободение от руските окупатори ключов град Херсон. Това става дни след като руските войски го напуснаха, преминавайки на източния бряг на река Днепър.
Под звуците на националния химн на Украйна, националния флаг беше издигнат в центъра на Херсон в присъствието на държавния глава. Зеленски благодари на НАТО и на международната общност за подкрепата им към Украйна. Това е началото на края на войната. Защото вие виждате нашата силна армия. Стъпка по стъпка тя се движи през нашата страна, през временно окупираните територии. Жалко, че пътят е дълъг, защото от тази война отне героите ни. Така че за нас е разбираемо, че не вярваме на Русия. Те се опитват да измамят целия свят. И за това ние се движим напред. Готови сме за мир, но нашия мир. За цялата ни страна, за цялата ни територия. Завършваме с нещо интересно. След 18-годишна пауза, Rolling Stones готвят нов авторски албум. Очаква се той да излезе на музикалния пазар през лятото на следващата година. А как ще се казва албума и ще има ли турне към него, за сега не е ясно. За пътя към славата и за следата, която бандата остави в историята на световния рок-н-рол, разказва Заприян Заприянов. Името Rolling Stones се ражда случайно. Музиката на Rolling Stones ражда легенди. Легенди, които връщат дългите коси, носят ежедневни дрехи, а в песните им няма тема табу. Rolling Stones вече звучи навсякъде. Rolling Stones са били лошите момчета. Когато на времето не разбирах толкова английски, радвах се на дългите коси, радвах се на бунта в музиката и усещах посланието без да знам английски. Посланието е живей свободно или умри. Но не винаги бунтът е стоял в основата на тяхното творчество. Имат и много хубави любовни песни. Осъзнавам, че тяхната сила е не само в бунта, но тяхната сила и в посланията. Музикалното им дълголетие, как си го обяснявате? Е, това е вече лудост. Като ги гледам сега едни дъртаци на по близо 80 години си, към тия, що си седат вкъщи да си харчат милионите. Обаче някакси рок-н-рол е заразата. А рок-н-рол заразата на Rolling Stones скоро ще възкръсне в нов албум. Очаквам здрав рок-н-рол. Очаквам китарите им да са толкова разстроени, колкото трябва. Според световните медии, албумът ще бъде посветен на барабаниста на групата Чарли Уотс, който почина преди малко повече от година. Пулсация. Грув, походка. При Чарли Уотс ги има тези неща. Господи, остана ми само Rolling Stones. Те са ми надежда за това, че рок-н-рол е винаги млад. За новините на Нова, Заприян Заприянов. Сега останете с новините от спорта с Александър Костадинов. Желая ви приятна вечер.